Днес сме излезнали на излет сред природата. Тук, в снежният, не чак толкова снежният, но ние си намерихме едно заснежено местенце, Боровец. Здравейте, уважаеми зрители! Днес сме излезнали на поход сред природата някъде в околността на Боровец. Не някъде в околността, точно почти до Боровец сме. Намерихме едно готино местенце, спокойно, тихичко и решихме да си направим барбекю. И точно сега е момента да ви представя едно уникално барбекю. Ето това, коруба. Което е барбекю за еднократна употреба. Супер лесно се запалва, не ви трябва да си носите допълнително въглища, хартия, разпалки и всякакви такива неща, защото всичко това е в него. Едно такова барбекю струва някъде около 5 лева. Така че сега е момента да видите как го паля и видите колко лесно се случват нещата с него. И сега ще ви покажа как всъщност се пали барбекюто, какво представлява отвътре и как се пикат пържолките. Махаме картонната част, горната, махаме и долната, тук има една поставка. Слагаме върху нея барбекюто и палим. По-хубаво да имате кибритче, но в момента не сме взели кибрит, имаме запалка, така че запалката е уникална. Така, ето, вече го запалихме и то започва да гори. Огънчето вече гори, както виждате, много бързо се запалва и сега ще ви прочета допълнително какво всъщност е необходимо да направите, за да започнете да си печете пържолките. Значи, първо, това е един продукт, пак казах, на коруба. Така се казва коруба, не знам коя е фирмата производител. Лесен за използване, използва се само на открито. Готвенето може да започне след 15 минути. Значи след като го запалите, като започне да гори хубаво, след 15 минути вече може да слагате вашата луканка, пържолки и така нататък. Но моят съвет е по-добре да не са 15 минутки, ами да е след около 30 минутки. По-добре ще е. Хубаво да се запалят въглищата. Времето за печене е 60 минути, течност за запалване не е необходима, добавя се екологически чист дървен въглен. Тоест, това барбекю е с екологически чист дървен въглен, аз така го разбирам. Въглищата са по-различни, много по-различни от тези въглища, които обикновено се продават за барбекю. Тези много бързо се разпалват, за разлика от тези другите, които са най-често срещаните на пазара в едни големи пакети. Ами, бон апетит!